Ale, srești. Ačka, ačka. Ačka, vlize! Zabiște, застани между двамата на Лука, защото на тази мина. Ačka! Браво, браво, добре, Пепо! Добре, ари, нищо, фал. Дигай ръката, ари. Койте така. Давай, играем, ари. Давай, живи. Драго ляво. Ората. Кой това мишо ти ще е? Пошто на съпия. Ари, ари, ари.
Centrum, centrum. Treba sa centrum.
Hai, nu știu tot. Să mă mulțumesc, cred că atât. Am vorbit cu mine. Să mă mulțumesc, am Provai! Bravo! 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 Bucurata, bucurata, blizu, ace, vii tam. Priviri lecu, priviri lecu. Ca ace ci, ace ci. Spokojno, spokojno, draž. Seno! A, strah, ustrašata. Не, не, не всички там, до центъра. Така. Мире, среща. Мире. Хайде, Арго. Питай. Мире, спочи. Срещай. Мишо, остани ме! Добре, аз не знам. Двама, двама! Двама, викам, е! Разрежете, разрежете! Те пари, те пари! Ачката малко да отдъхни. Опа! Все,
Чета, прибирайте се повече. Дай Мирко! Ей, това е! Ей, това е! Ей, това е! Койно! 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 Браво! Пепо! Ангел! Браво! Присяваш! Пипи, бие, бе! Ага, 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 ага
Па не бива играта си носа. Да играта. Била мојто. Ми трябва да разбира. Освободи хач. Дай Боже, дай Боже. Браво. Наш? Как важно е. Ами не е, брато. Добре, добре, Попи. Браво, Попи. Не, тук в центъра, в центъра.
Bravo Argi! Bravo, din be! Bravo! Bravo! Bravo, ce te Stop!